Имаме една формация, която очевидно отказва да се съобрази с намеренията на своите избиратели и да изпълни своите призвани обещания. Това е Демократична България. Ако те бяха гласували сега, щеше да има избран председател. Същото нещо важи между другото и за БСП. Истината е, че нямаме патова ситуация, имаме предателски поведения вътре в парламента, имаме хора, които очевидно са пробити и които работят за Пеевски конкретно. Имаме тежка форма на политическо лицемерие, виждаме го за пореден път. За пореден път станахме свидетели на политическо предателство от страна на Демократична България, в някаква степен от страна на БСП. Отиваме ли на нови избори, господин Костадинов, защото това нещо вече изглежда някак безкрайно? Че отиваме на нови избори, да, въпросът е как отиваме на нови избори. И тук вече е големия въпрос. Аз преди малко го казах в пленарната зала. Ако отидем на нови избори с правителството на Главчев, което е правителство на Пеевски, разбира се, няма как да очакваме да получим различен резултат от този, който видяхме, че се случи на последните избори. Ще има безконтролно купуване на гласове, ще имаме водене на хора като добитък пред секциите, за да гласуват, ще имаме извозване на хора, в буквалния смисъл на думата, за да гласуват. В другия случай, ако има вариант да бъде избран председател на парламента, който докато не се произнесе Конституционния съд и остава сегашното положение на Конституцията, той е един хипотетичен министър-председател. Не коментираме дали ще е добър или лош. Аз имам своите резерви към Силви Кирилов. Не заради друго, защото смятам, че просто не става за тази работа. Не, че е лош човек. И аз смятам, че не съм лош човек, но не ставам за уролог, какъвто е той. Така че, в случая обаче ние даваме възможност да има поне някакво разнообразие, защото ако погледнем в момента така наречената домова книга, там е избор между човек на Пеевски, човек на Пеевски, човек на Пеевски, човек на Пеевски, човек на Пеевски и човек на Пеевски. Разбира се. Разбира се, да. Точно така. И тук вече пък ще видим дали и президента няма да се окаже пробит от Пеевски, защото хипотетично вече всичко е възможно в нашата колония, извинявам се, държава. Но, така или иначе, това, което видяхме днес за пореден път е политическото самоубийство на Демократична България. И големия въпрос е защо го правят. Айде приеме, че една част от хората, които са вътре в тази формация, очевидно имат проблеми с психичното здраве. Обаче не всички са толкова откровено луди. Тук отваряме една скоба. Ако избираме не най-възрастния, най-лудия, определено имаме варианти от Демократична България, ще изберем поне 4-5 човека. Но, тъй като очевидно не всички са чак толкова откачени там, имаме и хора, които са нормално мислещи. Защо го правят това нещо? Защо се самоубиват политически? Кой ги кара да правят това нещо? Тази формация в тези дни буквално умира пред очите на своите избиратели. Няма нормален здравомислещ човек, който да вижда техните аргументи и да ги приема. Няма такъв. Аз виждам какво случва вътре в техните среди. Те не си и крият коментарите. Избирателите, привърженици им, тежко разочарование. И то в рамките на буквално една година за втори пореден път. По време на кампанията през цялото време казахме на избирателите на тази формация. Не си губете времето да гласувате за ППДБ, директно гласувате за ГЕРБ и ДПС, защото вашите хора рано или късно отиват заедно с ГЕРБ и ДПС. И днес те за пореден път гласуваха с ГЕРБ и ДПС. Същевременно твърдейки, че се борят с ГЕРБ и ДПС. Сега на председателски съвет ще поискате ли да има втори опит днес или вторник, понеделник? Какво трябва да следва? Следващото заседание, както е според действащия правилник в момента, защото действа стария правилник на предишно народно събрание, трябва да бъде в сряда. Нашето мнение е, че трябва да бъде в сряда, защото ако го направим след един час, хипотетично, нищо няма да се промени. Ако е в понеделник, както чуваме, че имат желание от Има такъв народ, също нищо няма да се промени. Ние можем поне едно нещо да кажем, че в разговорите, които проведохме с БСП, с Има такъв народ и с Меч, без да сме разговаряли с ПП, обаче видяхме в крайна сметка, че те в крайна сметка държат на своята позиция от тази седмица, виждаме, че все пак има създадена едно ядро от 101 депутати. Ако към тях се присъединят тези, които днес гласуваха, тези 19-те, 17-те, които са на Демократична България и двамата ренегати от ПП, Лорер и Божанков, очевидно е, че имаме избор. Ако те решат да не го направят, а гласуват БСП, очевидно е, че има избор. Тоест имаме не една, а две алтернативи за създаването на мнозинство за избирането на председател. Затова ви казвам, че ситуацията не е патова. В никакъв случай не е патова. Ще отидете ли на срещата? Извинявай, ще отидете ли на срещата, организирана от БСП? Днес са изпратили... Да, видяхме, че са ни пратили такава покана. Не са написали кога и къде. Като кажат кога и къде, ще отидем, а ние няма да си кажем по-различни неща от тези, които си казахме вече вчера на нашите разговори с тях. Благодаря.